Русия забрани българските училища в окупираните части на Украина. Неделните училища в Запорожка област са закрити. В свободните части на Украина се преподава присъствено или онлайн. В тази тежка ситуация голяма роля при помощта на нашите сънародници има Агенцията за българите в чужбина. Преди дни тя отбеляза и своите 30 години за всички успехи и предизвикателства. Сега ще говорим с Райна Манджукова, директор на Изпълнителната агенция за българите в чужбина. Добро утро, госпожо Манджукова. Добро утро на вас и на зрителите на ОНЕР. Благодаря ви първо за интереса към нашата тема, към темата българите в чужбина. Казахте 30 години, от тези 30 години голяма част от тях аз съм изкарала в Агенцията за българите в чужбина, от най-малкия експерт и до изпълнителен директор. И за съжаление никой не сме се радвали на много интерес от страна на нашите медии, не знам защо. И за тези 30 Но към години. Вас, да, специално имам, искам да ви благодаря и така в навечерието на празниците. Защото много пъти съм била в това студио по различни поводи. Действително виждам, че имате интерес към тази тема. Тя е много важна. И за тези 30 години какво отчитате? За тези 30 години отчитаме най-вече много тесен контакт с нашите сънародници, който, за съжаление, последните няколко беше прекъснат поради ред причини, обективни и субективни, като скандала от 18-та, двете години COVID, които дойдоха една след друга и образуваха един такъв блок. Така че сега първото предизвикателство е да върнем вниманието на нашите сънародници към Агенцията за българите в чужбина, да им покажем нашето внимание, да им покажем, че ни има, че агенцията е създадена не за само да издава удостоверение за български произход, а със задачата да инициира, формира и координира политиката на държавата по отношение на сънародниците ни в чужбина. Ние така започнахме, че имате изключително важна роля за всички наши сънародници, които са зад граница. Сега там обаче има доста проблеми. Ето вчера със служебния министър на външните работи Николай Милков говорихте за проблемите с българските училища. Каква е ситуацията в окупираните части на Украина? Истината е, че това не е новина. Това се случва в момента, в който в тези територии влизат окупационните войски и се установява окупационната власт. Това не е станало вчера, но тъй като в петък имах пресконференция и изнесох тази информация там и така, това стана новина, което всъщност не е новина. Ами вижте, първо в училищата от украинската образователна система, там, където има населени места с компактно българско население, от години вече си има български език, се преподава като предмет. Това е едната част. Другата част са българските неделни училища, които в тази част на Украина, те наречените наши таврийски българи, са 24. 24 само са неделните училища, които работят в събота или неделя и които се финансират по програма Роден език и култура зад граница или постановление номер 90 на нашето българското министерство. И именно тези неделни училища в момента не работят, както и българският език в училища от украинската образователна система, които в момента са под окупация. Говори се за една забрана на това да се изучава български език. Кой да, може да ние забрани? Имаме, значи първо, тъй като в тези училища, които успяват да се организират, а нека все пак да уточним, че мнозина наши, не само наши сънародници, но и въобще украинци в тези територии отказват да възобновяват работата на училищата, но на мнозина им се налага да я възобновят поред причини да я възобновят. И тези училища вече започват да работят по руската образователна система, в която не е предвидено изучаването на български език. А специално за неделните училища имам разкази, които са буквално фрапиращи, когато влизат представители на окупационната власт и буквално казват какви са тези портрети, какви са тези знамена, какви са тези символи, защото стаите са оформени и им нареждат да ги махнат. Казахте преди малко, че искате да достигнете повече до хората и да знаят българските общности, да, че всъщност агенцията не е само за издаването на удостоверение за български произход. Подновили сте комуникацията с тези български общности. До сега какво допълнително научавате за българските общности? Не, допълнително нищо не научаваме. Сега,
Преди всичко, всяка българска, изобщо тази материя, тя е динамична. Променя се самата структура на българската общност в различни страни. Знаете, че България е страна с най-много форми на български общности. Започвайки от нашите сънародници в западните покрайнини, които реално не са емигранти. Нали, това са хора, които никога не са излизали от домовете си и са се озовали в друга страна. Минавайки през всички исторически преселвания, нали, като резултат от които са банатските българи, басарабските, таврийските българи, които пък са едно вторично преселване от Бесарабия в Таврия, минавайки през антикомунистическата емиграция от 50-те, 60-те, изобщо от тези години на 20 век и завършвайки с съвременната трудова миграция. Тоест всичко това са много различни общности и всяка от тях си има своята специфика, всяка от тях си има своите проблеми и всяка от тях изисква свой различен подход. Всъщност, работата на агенцията, изобщо задачата на агенцията е това да е наясно с всички тези различия, да е наясно с спецификите и съобразно тях да предлага политики на взаимоотношения с България, защото най-важното е, сега може би ще прозвучи малко скандално, но България трябва да се грижи за тези сънародници. Навсякъде, където и да е било. Поне такава е нашата политика това на България. Това означава, че не се грижим за нашите сънародници зад граница ли? Не. Друго исках да кажа. Искам да кажа, че най-важното обаче е България да е наясно каква е целта. Давам пример. Една Унгария, тя обект на нейните грижи са историческите общности. Прилагам нашата терминология, те го наричат унгарци зад граница и украинска диаспора. За тях унгарска диаспора са имигрантите, а унгарци зад граница са историческите общности. Предмет на тяхната държавна политика са унгарците зад граница, т.е. историческите общности. Те с имигрантите, с съвременната икономическа имиграция, реално не се занимават. Това е тяхната политика. Нашата не е такава. Ние трябва да обгрижваме както едните, така и другите. Успяваме ли да се справим с тази задача? Успяваме. Успяваме. Просто е необходима последователност и аз се надявам, нали, да продължим така началото положено от големите наши политици, които говорихме за 30 години Агенция за българите в чужбина. Нека да припомним на вашите зрители, че в началото на тази агенция са стояли общо заето големи политици, като Георги Данаилов, като Геньо Ганев, професор Пламен Павлов, академик Вера Мутафчиева. Има на какво да стъпим, за да продължим, за да бъде тази политика последователна. Госпожа Манджукова, много ми е интересно. Хората, които живеят в чужбина, нашите сънародници, търсят ли агенцията за помощ да се приобщят? Или малко са като едни свободни електрони, които казват, нямам нужда от агенцията за българите в чужбина? Истината е, че ние работим предимно с организации. Буквално преди дни се върнах от Мадрид, където шофьорът на посланника, който е оттам, той там живее, той казва, аз не съм знала съществуването на вашата агенция. По какви въпроси мога да се обръщам? При което аз му казах, щом като не ви се е налагало да се обръщате по някакви въпроси, логично е да не знаете, че ние съществуваме. Тоест, ние не сме спешна помощ, реално погледнато, макар че се налага да реагираме и на такива отделни сигнали. Но предимно ние работим с българските организации, които малко или много представляват съответната общност, съответната държава. Така че това е горе-долу отговорът. Ние работим с организации, различни видове. Напоследък, например, основни центрове на консолидиране на общността са българските училища. Ако преди 30 години, когато се създаваше агенцията, ако говорим специално за икономическата емиграция, Западна Европа, Америка, там центрове на консолидация бяха църквите,
Сега за тези 30 години тези центрове се изместиха към българските училища, защото родителите си водят децата, изчакват ги там. Междувременно имаме случаи, в които след създаването на училище се създава и организация, защото родителите, докато си чакат децата, обсъждат проблемите си и решават, че тези проблеми по-лесно се решават. Добре, чрез освен българските училища зад граница, какво друго прави агенцията? Ето сега изменили за 30 години, хората си в интерес на истината, училищата напоследък изобщо не са основна част от нашата работа. И ще ви кажа защо. Това е една от гордостите на агенцията. Защото през 2005 година не някой друг, а агенцията за пръв път събра представители на такива училища на едно място, в резултат на което през 2007 се създаде Асоциация на българските училища в чужбина. Една организация, инициирана, създадена и регистрирана като българска организация. Тя започна да търси правата си и да установява контакти с българските институции. В резултат на това бяха приети първо програма «Роден език и култура зад граница», след това постановление номер 90 за финансиране на неделните училища. И реално в момента основната институция, която работи с тях, както е и логично, е Министерството на образованието. Тоест, ние си свършихме работата. Нашата работа е връзката. Ние видяхме проблема, поставихме го, насочихме къде да се реши. Сега в момента, буквално в тези половин година, откакто аз съм изпълнителен директор, което също е резултат от една по-продължителна работа, се създаде Асоциация на българските фолклорни състави, например. Защото, нали си давате сметка, че нашите фолклорни състави е едни, колкото е изтъркано да звучи, но едни истински посланици на българската култура. Госпожо така Маджукова, че, ето сега това е пътя, по който ще тръгнат фолклорните състави. Те си създадоха организация. Сега тази организация е свързана с Министерството на културата и започва да работят с Министерството на културата. Разбрахме, вие сте връзката с, всички тези организации. Ние акумулираме проблема, формулираме го, създаваме организацията и я насочваме в насока. Кое обаче е най-голямото предизвикателство, с което вие сте се сблъсквали като част от агенцията? Много са предизвикателствата. Ако говорим за последните предизвикателства, това е всъщност, което започнахме, възстановяването на доброто име на агенцията след тези няколко... След скандалите, да. Освен това, удостоверяването на българския произход, което... Твърдя го последните 20 години, защото от 2000-та година издаваме тези удостоверения и няма да спра да го твърдя, че самото това, вменяването на тази функция сама по себе си се отрази не много положително на агенцията, защото в крайна сметка не може една институция, която е, в която работят хора, историци, филолози, икономисти, няма такава специалност в университетите българи в чужбина и удостоверяване на българския произход. Самото вменяване на тази функция се отрази не много положително, но така или иначе вече ни е вписано във всички устройствени документи и ние трябва да го правим. Тук предизвикателствата са много, защото през годините са приемани различни законови и подзаконови актове, които се разминават един с друг. И ето казвам ви, например, реално, точно в момента, ние нямаме правно основание да удостоверяваме българския произход на хора, които нямат документ, с който да го докажат. Тоест, ние се обезсмисляме. Има си процедура, ясни правила. Там, където лицето има такъв документ, реално всяка една институция, от която се интересува от това, би могла сама да го установи българския произход. Да проследи веригата. Ние в предварителния разговор с вас говорихме за един такъв случай, където може да се проследи до баба, прабаба. Това може да го направи всяка институция, агенцията не му трябва, нека да довърша. Да. Там, където няма такъв документ, където този произход трябва да се установи в основата на някакви исторически факти, именна система и така нататък, трябва да го направим ние, а ние законово нямаме право да го направим това. Много кратък отговор. Как виждате агенцията след 30 години още? След 30 години я вижда министерство.
мисля, че крайно време е. Не успяхме да поговорим за закона на българите в чужбина. Да, чакате който... да станете част от този закон? Ами как не, ние да не бъде... чакаме, ние трябва да го направим. И то не само ние. Трябва да се направи закон за българите в чужбина, който е създаден през 2000-та година, но от тогава така и не е проработил. Всички политики се реализират в основата на отделни закони. Но закон за българите в чужбина и съответно законово определена институция, която да го прави, няма. Ето имаме тема за следващия разговор. Очакваме. Благодаря ви много за това участие.